Според Върховния административен съд има противоречие между разпоредби в Закона за местното самоуправление и Конституцията, които касаят правото на труд. Отчитайки определението на Върховния административен съд, става ясно, че според тричленния състав има противоречие между следната редакция на Закона за местното самоуправление и местна администрация, касаещо мое случай, и Конституцията на Република България. Така че в този смисъл вас препраща делото за тълкуване в Конституционен съд, именно по тази причина, за да се изясни дали има незаконен текст в Закона за местното самоуправление или всичко си в нормални граници. Защото според Върховния административен съд, поне това, което чета от определението, е, че се нарушават законни граждански права. И има колизия между Конституцията на страната и Закона за местното самоуправление и местна администрация. Освен това, от Върховния административен съд посочват, че е прието за необходимо извършването на конкретна преценка във всеки отделен случай с оглед избягване неблагоприятни последици не само за съответното лице, но и за избирателите, доколкото евентуалното прекратяване би съставлявало акт на ревизия на тяхната воля.